Здравейте, имам нова камера. Забучила вилицата много агресивно. Трудно ми е да взема решение, ако трябва да съм честна. Затова си да позамятам. И след обяд съм на заболека. Това е нещо ново в обесните ядки. Вон съм, започваме добре. Душен като нов. Такова ехо. От банята. Сива е в син цвят с фява и червена леща. Това е супер сладко. Много съм гладна и си направих доста за хапване. Имаме две филийки безглутенов хляб. Това за сега ми е най-добрия безглутенов хляб, който някога съм правила. Ще ви го покажа по-нататък в този влог или в някои от следващите влогове, защото мисля да направя още веднъж. Намерих някакъв страхотен немски такъв микс от брашна за хляб, към който там трябва да си добавите вода, мазнина и мая. И всъщност използвах машината ми за хляб, може и на ръка да го направите и да го изпечете. Но е супер впечатляващ. Изглежда като истински хляб, текстурата му е като истински хляб. Има вкус на истински хляб. И могат да ме разберат тук само хората, които не ядат глутен. Безглутеновия хляб е специфичен вид хляб. Но както и да е, две големи филийки. Всъщност, мисля, че само една ще ми стигне, но в машината за хляб така са образували се едно някакви празни пространства. Така че то е все едно една филийка и половин филийка. Както и да е, имаме авокадо намачкано отгоре. Дори не съм го овкусявала, тъй като ме мързеше. Върху него имаме гъби, които набързо направих на тиган. По едно яйце и малко магданоз. И да, започвам да хапвам. Нямам търпение. Здравейте и добро утро от вторник. Аз ще правя закуска. Малко късно закусваме днес. Не можах да стигна до фитнеса, но да. Има и такива дни, напоследък повече отколкото ми се иска, ама какво да се прави. Ще правя овесени ядки. Този път Джош ще ги поиска да са изцяло шоколадови, не само с малко поръсен шоколад отгоре, както ядем напоследък. Затова ще покажа как правя изцяло шоколадови овесени ядки за Джош. И после, след като закусваме, ще направя набързо едно къри с леща, за да имаме какво да хапваме днес на обяд и утре на обяд и за вечеря. Не казвам днес на вечеря, тъй като днес Джош ще ме води някъде да хапваме. Мисля, че в тайландския ресторант. А после аз трябва да излизам да мия колата по обяд и след обяд съм на заболекар. Изобщо не искам да хода, ама трябва да отида на една профилактика. Ето ги овесените ядки. Добавих им мляко и една голяма лъжица какао. И сега започвам да ги котва. На средна степен на котлуване ги бъркам често, докато не омекнат и не се сгъстат. А иначе ето какво има в овесните ядки. Вече сигурно сме чували това да ви го обяснявам 100 000 пъти. Обаче, за да си улесна живота си, миксирах всичко предварително в ето този буркан. Имаме пак чия семена, ленено семе, което аз си натрошавам в нутрибулета, конопено семе, един нов протеин, ето този протеин, в който има само орехи. Мисля, буквално 100% брашно от орехи е състава. Да, 100% био орехово брашно. Добавям го, да, за повече протеин. Също така прави, не знам, овесните ядки малко по-вкусни. Вкуса е по-различен с това орехово брашно. И също така много обичам орехи и те имат много ползи за здравето. Така че това е нещо ново в овесните ядки. Ето ми какаото, което не съм прехвърлила в бурканче. Домързяваме. От Зоя го взимам насипно. Ще добавя също така шоколад. По принцип добавям или на линт по едно парченце за всеки, което натрошавам, нарязвам с голям нож, или ето тези капки директно ги слагам в овесните ядки. Извадила съм две, защото тук имам много малко, те и са ми любими на Better. Млечен шоколад, млечен, той е веган, но е с кокосово мляко и няма добавена захар с еритритол. Това не ми е някакво изискване, но просто така го продават. А това е черния шоколад, който също е хубав. И сега мисля да натруша малко от тях и малко да сложа в овесните ядки. И накрая ще добавя и ягоди. Това са тези, които взех миналата седмица от магазина в Драгалевци. Ще измия някой и ще ги нареля на много ситни парченца. Така ги обичам. Ето и готовата закуска с една лъжичка фастъчно масло отгоре и натрошен шоколад. А винаги до нас имаме и добавките ни, витамини и всякакви други неща. Това са ни капките с витамин D. Не препоръчвам витамини и добавки нарочно, защото трябва ходите да се изследвате и някой да ви ги препоръча, а не просто тонко от интернет. Така, приготвих на карито с леща, започва и разбира се, първата стъпка е да си накиснете лещата. Аз винаги миксирам два вида, кафява и червена леща, но по принцип рецептата е само червена леща, 200 грама от нея, накисната във вода, предварително, нали, си я измивате преди да накиснете. След това зеленчуците, които имаме, са пресен джинджифил и прясна куркума. Работих този път с ръкавици, за да не си отцвета ногите, както миналия път. Но може да използвате, тук съм ви оставя, и опцията да използвате
е куркума на прах, ако нямате прясна куркума. Аз се колебах дали да използвам прясната, затова тази съм я извадила, но се престраших и с ръкавици нямах проблем. Та куркума и джинджифил, чесън, който аз имам смлян от корейския супермаркет и ще използвам него, иначе са 4 скелитки чесън в тази рецепта. Люта чушка и лук. Лука го няма в рецептата, аз обичам да си го добавим. Това всичко в чопъра и ще го запържа на скорещен тиган с кокосово масло. Това е предпочитаната мазнина за кари рецепти, особено в тези, в които има кокосово мляко после. Така че да, запържвам зеленчуците с кокосовото масло и след това добавям подправките, които са кориандър, кимьон, лют червен пипер, гарам масала и по принцип и кари, азио кари на прах, което аз нямам, пропускаме го, голям праз. След като зеленчуците и подправките така хубаво се запържат и позлатят, ще добавя домати. Това е цялото нещо с домати, пасирани домати. Също така 400 мл бульон, даже 480 мл бульон. Само, че нямам бульон, затова този път вода с повече сол. И това е момента, в който добавяме и лещата. Оставяме за около 25-30 минути да си поври, за да умехне лещата и да се сготви. И вече, когато се е сгъстила, добавяме едно цяло кенче кокосово мляко. И също така 3 големи супени лъжици бадемов тахан. Казвала съм ви преди, че този го държа и го използвам само за това кари, става великолепно. И накрая се вкусява с няколко капки лимонов сок и си просто кориандър. Ядете с ориз за гарнитура. Добре, започвам, защото трябва да се захващам и за работа през лаптопа, така че тази рецепта ме радва, тъй като става много бързо и лесно. Здравейте, имам нова камера. Това са първите кадри, които снимам с нея. Буквално вчера я разбуковах, получих я, пристигна и тепърво ще я разучвам, така че ако нещо не изглежда както трябва, ще се напаснем в следващите няколко влога, иначе просто трябва да виждате повече от пространството, тъй като обектива е такъв широко ъгъл. Мислех да седна и заедно да разобаковаме. Тук имам една парадка от Lily Silk. Имам и едни български парфюми, правени от едно момиче. Направила си е бизнес, има си цял сайт с парфюмите, които са без никакви токсични съставки, т.е. с изчистен състав парфюми. Това беше много интересно. Така че може би да вземем... Чакайте сега, само е много странно. Странно ми, защото това мога да ви разнасям насякъде и да виждате абсолютно всичко. Ето, вкъщи винаги има някъде по един триножник. Да снимаме ли тук в офиса? Направи ли да отидем в хола за разнообразие? Айде, в офиса. Както е тръгнал. А ти какво си? Какво си ти? И какво правиш на тоя стол? Аз къде да седна? Затова си да по земята. Затова... Ими тук ще сме. Иван си тръгна преди малко. Снимахме заедно подкаста днес. Помогна ми да направя едни снимки на тези туалети от Ремикс. Общо взето тук в офиса е за подреждане. Трябва да подреда. Е така. Разсейва ли тази качалка? Сигурно малко. Да започнем първо с парфюмите. Нарочно не съм ги разопаковала. Ох, да видим как се казваше, обаче сайта и това е визитната картичка. И аз не очаквах, че ще ми прати всички аромати. Тя буквално ме е изпратила всички 5 аромата. Органичен биопарфюм. Не знам така ли ги нарича. Пише органик отпред. Упаковките са съвсем семпли. Все пак тук състава е важен. Да, това е една пролетно утре. Но не е моят аромат. Да видим следващото. Inspire You се казва. Ева на момичето, че е имала идея и е осъществила. Правила си опаковки, сайт, всичко до... Този е с по-различна опаковка. Този ми напомня на нещо. Много по-сладникав е от първия. Напомня ми нещо, не мога да ви кажа на какво. Другият е Ground Chocolate. Бил парфюм, пък пише на този. Сега ще има да раздавам парфюм, защото не мога всичките да ги изпръскам по себе си. Ето го. Не, този определен не е моят аромат, но на майка ми това ще се хареса. Ако златото можеше да ухае и да има аромат, е така ще ухае златото. Между другото, сега се замислям, че нямам абсолютно никакъв аутфит. По принцип, подолу съм с една розова тениска, имам и поле, така бях в подкаста, обаче ми стана схладна и сложих пуловер. Имаме поетри, поезия. Може би тази упаковка ми харесва най-много, много е загадъчна. Това ми ухае на някакво специфично растение. На какво ухаеш? Нещо цитрусово ми ухае. Така и последно имаме The Act. Но къде отиваш? Слеза от стола. Почна да ти ухае на теб на парфюми и той е в черна опаковка. И той на някакви растения ми ухае. Оценявам разнообразието от аромати. Всички са много интересни, но не мисля, че някой е моя.
Може би ето този е най-моят. Не знам дали ги предлага някъде на място, защото с парфюмите е малко, нали, така особено да си ги поръчате онлайн без, нали, преди да ги помиришите и да знаете дали биха ви допаднали. Ще оставя линк в описанието. Сега да преминем към пратка от Lily Silk. Изпратиха ми отново неща, те ги изпратиха доста отдавна всъщност, или по-скоро аз си ги избрах отдавна, пък те ги изпращат сега, тъй като много тях си имат пролетната колекция. Много ми харесват опаковките, сменили са си цвета. Аз всъщност съм си поръчвала веднъж след като те ми пратиха, защото им бях гледала сайта, те си бяха свързали това с мен, бяха ми пратили дрехи и кълъвки за възглавници, ми бяха изпратили сатенени и на мен толкова много ми харесаха кълъвките, че си направих поръчка от сайта им, за мен и за една приятелка, взех 4 броя кълъвки. 2 за нас, още 2 за мен и Джош и 2 за моята приятелка и нейния приятел. Сега това ми е третият опит, третата поръчка с Lily Silk. Имаме панталон от Куприна, да. Никога не съм имала такъв, не съм носила, много ми хареса как седеше в сайта, с доста висока талия е. Може да направим един try-on haul, да, да пробваме нещата върху мен. На допир е просто великолепно. Забравила съм вече какво съм избрала. Имаме второто нещо. Не искам да им късам красивите опаковки, ама ще се наложи. О, това е една жилетка. Уникално красива е в син цвят с такива копченца. Не мисля ли, че е много елегантна? Не мога да ви опиша на допир колко е приятна. Доста са им скъпи нещата, но пък често имат намаления. Аз дали имам код, не знам, ще проверя и ще напиша. Приятни са, приятни са. За подарък, според мен, са също страхотна идея. Така, имаме още нещо. Имаме риза, тази е бяла и изчистена. Трябва да я изгладя и то внимателно с парната ми ютия. Защото все пак Куприната е много нежна материя. А хареса ми яката, си спомням, да. Ето е яката, че е по-такава някакси, не знам, изчистена. Да видим какво се крие в тази кутия. Това е, не знам, цяло изживяване, разопаковането. Затова исках да го снимам, де. Сетих се какво е това. Това е една рокля, която силно се надявам да седи на мен, така както седеше на момичето в сайта. С дълъг ръкав е, много нежна и финна плетка и е такава дълга се едно рокля. Може би кремав е този цвят, обаче кройката е много красива. Ще облека след малко да бъде. И последно имаме нещо в този, малко по-различен клик, зелен. Междуто Lily Silk много държат също така и на устойчивост. Много от материалите, с които опаковат и с които всъщност правят дрехите, са вече рециклирани материали. О, това е супер меко. Не знам на камерата, просто никакъв шанс да видите колко е меко. Трябва това да се пипне. Много е красив, но ще си го избрах такъв сив, за да отива на всичко. Сега ще позиционирам камерата някъде по-надалече и да ви покажа да пробваме всичко заедно, да видим кое изглежда добре и кое не. Дано всичко да изглежда добре, дано. Подготвена съм, че ако нещо не мисли добре, ще го дам на майка или на сестра ми, но мисля, че всичко ще е добре. Чакайте. Май, е така, ще ме виждате добре. О, да, ще ме виждате добре. Добре, добре. Окей, започваме. Май, първо ще пробвам роклята, защото за нея най-много се вълнувам. Така, ето и роклята. Ами, харесва ми доста как седи. Определено, изработката е много качествена. Декултето е страшно красиво. Аз сега съм с сутен с презрамки. Малко съм ги дръпнала, иначе определено трябва да се комбинира с бельо и сутен без презрамки. Но иначе ето така изглежда. Не знам дали може да видите, много е дълга, смисъл. Вижда ви се е толкова така от кърчето. Наталията ми харесва, нали, как подчертава, но много дискретно. Не е така, нали, е супер свито. Извинявам се, трябваше да направя пауза, защото животните около мен се побъркват, но много, много ми харесва. Роклята много ми харесва декултето. Харесва ми как седи. Това е размер M, да ви кажа. Можеше и ес да е добре, но харесва ми. Харесва ми и ще се носи. В момента в гардероба ми... О, куче, здравей! В момента в гардероба ми имам една черна рокля, която ми е така за всеки случай за официални събития. И имам за лятото ленени рокли. Но тази мисля, че е подходяща, нали, не за горещо лято, но за повечето сезони е подходяща. Волна съм, започваме добре. Така, тук съм с пуловера и панталона. За панталона ми е тъпо, защото е голям. Това е размер 10, който ме отговаря на 40, мисля, че и 38 щеше да ми е така голям. Не знам дали виждате, има широк е, трябва да е с висока талия, но ми пада определено. Бих си го занесла обаче на шивачката, не знам с Куприна как ще се справи, мисля, че би се справила. Да ми го стесни. Мислех, че
грижи е моя размер, но явно не е. Явно може би са една идея по-така оголемени размерите, защото и роклята M можеше и да е S. Иначе това е пловера в M размер, който е окей. Много е приятен на допир и мисля, че седи добре. Сега ще си облека дънките, за да облека и жилетката. О, жилетката може би бие класацията. Жилетката може би ми харесва. Не, роклята и жилетката са ми фаворити. Много е красива и елегантна. Харесвам и в това тъмносиня. Аз много харесвам тъмносиня. Опитвам се да го носа повече вместо черно. Тя си разкопчава, между другото, и може да носите с някаква по-тънка блуза, потник отдолу. Добре, определено жилетката ми допада. Няма да обличам ризата, тъй като е намашкана и то се губи красотата и някой друг път ще я покажа. Отивам сега се среша. Освен да се среша, да пина една вода и да почна да редактирам. А сега ще видим после. По-късно. Днес. Или утре. Най-вероятно утре, ако трябва сме честни. Здравейте от четвъртък. О, защо има такова ехо? От банята, защото банята е празна. Чакайте да си затворя вратата. Здравейте от четвъртък. Почти обяте. Преди малко си тръгнаха хората от Борисов Клин. Това е почистваща фирма. Фирма за почистване. Предлагат абонаментно почистване или почистване след ремонт, ако ви трябва. Пране на килими, на мебели. Преди около година и половина, две, не съм сигурна, ще ви изложа, за забравила съм, ми почистваха, ако помните, отразил го във влог, фугите между плочките в антрето и в хола, защото съм се опитвала да ги чиста и не мога. И те ми ще тогава с някаква парочистачка и с някакви химикали ги почистиха великолепно. И се свързаха с мен сега в началото на годината да направим колаборация в Инстаграм. И всъщност най-вероятно вече сте видяли видеото в Инстаграм с почистване на банята, но ми се искаше и тук да го отразя и да разгледаме заедно така по-подробно почистената баня за първи път. Те се майтапаха с мен и вика, то тук е толкова чисто, няма да се види разликата, обаче аз всичко виждам и знам къде каква мръсотия има и мога да забележа, че всичко е прекрасно почистено. А тук, между другото, ми изкараха всички неща от банята и даже предложиха да ги върнат. Казах, не, неудобно ми е, не стига, че нали, почистихте. Знам, че това е услуга, нали, която се предлага, но не знам, неудобно ми е. Искам аз да си ги подреда и да снимам за видеото в Инстаграм, да го направим една идея по-интересно. Но ако имате нужда от почистване така на баня, някакво основно пролетно почистване, ако не ви се занимава или нямате възможност поради някаква причина, ще оставя линк към сайта им. Може да разгледате услугите им, цените им. Мисля, че са изключително разумни и хората са супер симпатични, професионалисти, вършат си работа чудесно, много бързо и качествено, защото все пак това е най-важното. И да, чакайте да разгледаме банята. За хората, които обичат подреждане и почистване като мен, сигурно тази част от видеото си интересна. За другите сигурно си казват, Тонка, добре ли си? Добре ли си? Радваш се на почистена баня и на почистни фуги. Да. Радвам се. Пак, вие не може да кажете, обаче пък имам кадри от преди. Ще ви покажа, особено ето тази част там при бутоните. Фугата беше много силно замърсена, сега е много чиста. Чакайте, видях душа. Душа е като нов. Наистина, беше чистен, не беше чистен от много време и сега просто блести. Ето и тук стъклото. В смисъл не може да видите, че има стъкло. Добре, че ви казах. Много добре е почистено. Тук също беше замърсено и тук се така събират косъмчета, мръсотия. Много е чисто и приятно. Шкафовете извадиха всичко. О, да. В тези шкафове, защото си държим четките за коса, сашуари, такива разни козметични неща, много често се насъбират косми и мръсотия. Им е много досадно да ги чиста. О, ето и тук чистота и красота и уха е, между другото, страхотно. Ето, няма никакви пръски. А, ето ми и мен, здравейте. И огледалото е много добре почистено. Изобщо няма никакви забележки. Но а ти имаш ли забележки? Нямаш, нали? Разбира се, всичко отлично. Туалетната, ако обичате да гледате туалетни. О, не! О, това е супер сладко. Така като по хотелите. Да, всичко блести. Обичам да блести и да е чисто и да ухае наприятно. Сега ще си подредя и тук нещата. Между другото си направих и морковена торта. Тази е безглутеновата с готовия безглутенов микс и отгоре има крема сирни с захар. Така съм забучила вилицата много агресивно. Обаче е много вкусна и нямам търпение да хапна. Ти не може. Въпреки, че за един рожден ден помниш, че ти бях направила торта с моркови. Здравейте! Чухте, служа малко червило нещо на устните. Празно ми е. У, страшна кифа. Искам да си поговорим много за кратко. Какво се случва? Какво се случва, Тонка? Един ден качваш главния канал, един ден качваш във влог канала. Вземи решение най-после.
Трудно ми е да взема решение, ако трябва да съм честна, но мисля, че стигнах до консенсус след много преговори в моята глава. Допитах се, разбира се, до вас и в Инстаграм, и тук в единия канал, и в другия, какво ви се гледа от мен, къде искате да го гледате. Разбира се, допитвам и до себе си, какво на мен ми се снима, от какво изпитвам аз удоволствие и за какво искам да говоря и под какъв формат. И мисля, че за момента спирам с качването на вида в главния канал, по-такъв строг формат, графики, някакъв специфичен монтаж. Мисля да го караме по-лежерно, да пробваме така. Мисля, че на вас ви се харесва повече този формат. Не знам на мен дали ми отива или ми се получава, но със сигурност е извън зоната ми на комфорт. Аз обичам нещата да са стриктно подредени. Знам, че качвам в понеделник, в толкова часа, в петък, в толкова часа едно видео да е перфектно изрязано. Аз да изглеждам по перфектния начин, всички линкове долу да са наредени в описанието. Само, че про това е изтощително и мисля, че вече много хора им писна от такъв тип видеа. Забелязвам, че аз, мои познати и вие, моята аудитория, предпочитате да гледате просто по-неподправени видеа, било то влогове или подкаст формати, в които хората просто си говорят с вас. Знам, че повечето от зрителите ми във всичките ми канали ме гледат просто защото ги разтоварвам по някакъв начин, забавлявам ги. Т.е. никой не ме гледа, защото ми е много красива косата или са ми много хубави сините очи или са ми перфектно подредени графиките около мен и светлината е върховна и камерата е топ-топ. Гледате ме просто, защото поради някаква причина си пасваме така енергийно. Но разбира се, и аз като всички хора си имам его, даже мисля, че моето е малко по-голямо от нормалното и някакси вече е втора година, защото този вътрешен конфликт сигурно се забелязали, продължава от много време. Не можех аз и егото ми да пуснем главния канал и това, което репрезентира той, а именно вижте ме аз колко мога, вижте ме колко мога да редактирам, вижте ме колко мога да публикувам често, вижте ме мен и моите нали, дам някакви способности, като си ми звучим. Както иде. А то е просто толкова просто. Искате да ме виждате често, искате просто да си говорим и да си бърборим и да няма кой знае каква стойност видата. И под стойност нямам предвид, че видата ми са безмислени. Аз знам, че в тях има всъщност много повече смисъл и стойност, колкото на пръв поглед биха изглеждали. И това просто да седна и да си приказвам за гримовете, за преживяванията, за какво чувствам дори ето в такъв момент. Да, може да не е образователно представено по възможно най-перфектният и елегантен начин, да не съм изговорила всички думи превъзходно, но знам, че първо може да резонира с много хора, не точно същият проблем, който имам и също нещо, през което преминавам, но е хубаво да се виждаме слаби и хубаво да знам, че и другите хора имат проблеми и преминават през някакви си техни неща. Айде качи се, заповядай. Къде сега ще седнеш и ти не знаеш от едната от другата страна? Сега се чуди какво да прави. Няма място за сядане. Има място само е така да седиш в пространството. Така, намести се. Това, което се опитвам да кажа е, че знам, че с видеята ми ви разтоварвам по някакъв начин, забавлявам ви и знам, че може на пръв поглед те да не изглежда толкова смислени, но знам, че в тях има всъщност много повече смисъл. Уж го знам, уж го разбирам, но е време да го приема този факт и просто да го карам по-лежерно. Затова в този канал ще гледате видеа, всякакви. Може някоя седмица да са влогове, може друга седмица просто да си говорим на някаква тема. И всъщност тук е и момента да ви питам какво ви се гледа. Нещата, за които аз искам да говоря, са неща като здравословен живот. И здравословният живот за всеки изглежда различно, но по-скоро бих искала да споделя моя опит, защото слушаме тук от една година, че Тонка не използва токсична козметика, химикали, че да е по-здравословно, може би да кажа защо. Ако много от вас са забравили и не знаят защо съм решила да направя тази промяна и най-вече как ми се отразява и като кръвни изследвания, и като начин по който се чувствам, да ви споделя моя опит, може би да ви споделя моя опит дори с отказването на алкохола, да ви поговоря за някакви навици, които се опитвам да си изграждам, като оставането рано сутрин, добрия сън, редовното ходене на фитнес. Ето такива неща, които на мен са ми интересни, това е информация, която аз търся и това са темите, за които на мен ми се приказва. Може би да направим едно пролетно разчистване на гардероба или организация на дома или да си поговорим за цветен анализ, какви дрехи да носим, какви аксесуари. Това са моите интереси, но разбира се, както винаги, ще ги съобразя и адаптирам с това, което на вас ви се гледа. Знам, че предпочитате седмични влогове, ще постарая да има такива, но искам да пробваме и някакви просто по-отпуснати видеа, в
които приказвам. Ако ме слуша, предстои да видим. Какво ми на косата днес? Нещо има, нещо не е вред. Добре ли е? Не, погледнете ме, не съм... Пришим на скакалец. Не знам защо. Това е вайба, който излъчвам скакалечески. Да, това е, което исках да кажа. Нямам повече новини и информация. Съжалявам, че ви обърках. От единия в другия канал, едно стори в Инстаграм, едно стори тук, то направо да ви писне от мен. Разбирам ви. И на мен понякога ми писва от себе си. Добре, ако това видео ви е харесало, срам да го харесате. И ако все още не сте абонирали за Тони Влогс, абонирайте се. Харесайте видеото, оставете ми коментар отдолу и ще се видим другата седмица. Чао!